Здравейте и добре дошли в видеоклубът на Beauty Force. Днес специално за вас ще направим презентация на радиочестотен лифтинг с апарат Кавилифт. Кавилифт е комбинирана система за терапии на лице и тяло, която съдържа в себе си триполярен, монополярен радиочестотен лифтинг, кавитация и вакуум. Радиочестотният лифтинг на лице е една модерна, но и в последните години много доказана процедура, която стимулира производството на напълно нов колаген и еластин и подобрява цялостният профил на кожата. Настанете вашата клиентка удобно и проведете кратък разговор с нея. Разбира се, всяка една от терапиите и радиочестотен лифтинг започват с дегримиране, в която част ние премахваме вредните остатъци от грим и от уличен прах, без да нарушаваме естествената хидролипидна бариера на кожата. Може да дегримирате с мляко или с измивен гел на водна основа. В случай ние избрахме за вас гел, който мирише много приятно и подготвя клиентката за същността на истинската терапия. Измиваме лицето с влажен компрес или тампони, след което тонираме. Сложете тампоните между средните пръсти на двете си ръце. Така ще си осигурите едновременно докосване на лицето от двете страни. Равномерна работа, което е удобство както за вас като терапевт, така и за клиента. Подготвяме зоната, в която ще работим, а именно лице, шия и деколте. Натиснете Enter и изберете програма Триполярен радиочестотен лифтинг. Виждате, че мощността започва от червена зона, минава през жълта и стига до зелена зона. Логично се досещате, че в червената зона мощността е близо до 100. Това е твърде висока мощност за стартиране оттам. Ако стартирате оттам, клиентът вероятно няма да може да издържи, защото ще почувства много неприятно мръвучкане, подобно на парене и щипене върху кожата. Ние ви съветваме да започнете от зелената зона, например 20 е една чудесна мощност, от която да започнете работа, след което по време на самата работа не губете контакт с клиентката и постепенно увеличавайте с 2 пункта нагоре. Разбира се, целта на радиочестотният лифтинг е именно да загрее кожата, затова мощност, да кажем около 30 е една много чудесна и подходяща мощност за работа в зоната на лицето. За връзка между кожата и между зъбците на радиочестотният лифтинг използваме ултразвуков гел, който нанасяме равномерно с шпатула на много тънък слой. Функцията на този гел е единствено да улесни движението на зъбците на радиочестотният лифтинг по кожата. Може и да започнете нанасянето на ултразвуковия гел в съответната зона, в която работите, тъй като той ще попие. Движенията, които използвате, са въртеливи. Започваме работа от зоната на челото и символично разделяме лицето на няколко зони, които ще обработваме. Това са чело, скули, назолабиали, долна част около брадата и шия и деколте. Във всяка една зона би следвало да се задържаме около 5 минути и да позволим спокойно на радиочестотната вълна да привлече голям брой молекули, които да повишат температурата в подкожното пространство. Така ние ще си осигурим температура, която ще стимулира производството на напълно нов колаген и еластин. След 10 процедури радиочестотен лифтинг, или всъщност могат да бъдат и повече, в зависимост от възрастта и конкретната нужда на клиента, стимулирането на производството на колаген и еластин продължава до няколко месеца. Именно за това радиочестотният лифтинг е доста атрактивна процедура. Веднага след терапията клиентът усеща едно изпъване, чувство на изпънатост по кожата. На следващия ден вече забелязва доста по-гладък профил. Разбира се, истинският ефект ще бъде забелязан след поредица от процедури, поне 5.
И особено подходящо е да комбинираме радиочестотен лифтинг с лифтинг процедури за лице. Истинският ефект ще се забележи само след няколко процедури. Въртеливите движения позволяват на клиента да се чувства доста комфортно по време на терапия, но там, където имаме дълбоки изразени бръчки, на назолабиалите, например, движенията могат да бъдат прави и отсечени, ако клиентът може да издържи това. Процедурата не е неприятна, напротив, когато е избрана чудесна мощност, температурата на кожата се повишава, но клиентът въпреки това се чувства доста комфортно. Радиочестотният лифтинг е една от малкото процедури, която позволява обработването на шия, деколте и онази част на лицето, която повечето хора наричат двойна брадичка. Радиочестотният лифтинг е интересна, иновативна и ефективна процедура. Благодарим ви за вниманието. Наслаждавайте се на работа с вашия ЕРЕ. Приятен ден от нас!